Здравейте, приятели пътешественици! Имам удоволствието да ви представя едно от най-красивите места по българското Черноморие, а именно Нос Емине. Изключително девствено място. Там, където планината слиза в морето. Точно така. Това е краят на Стара планина, където тя се слива с Черно море. Пътят до тук е много трудно достъпен, чакалист, но въпреки това с високо приходим автомобил може да стигнете до тук и да се насладите на тази невероятна красота. Повярвайте ми, това място наистина си заслужава и аз ви правя свидетели да го видите сега само за вас, приятели пътешественици. А в горната част е военна зона и затова до там не можем да стигнем, но тук може да ви покажа фарът и самият край на полуостровчето, а от горна страна виждате останалата част и село Емона. Това е тук надолу изцяло рязко слизащият бряг. Сега ще ви покажа и от тази страна. Само да внимавам от репортажа да не се подхлъзна и да бъде последния ми репортаж. Ето, показвам ви красотата от най-високата точка. Забележете за каква красота става въпрос. Още веднъж, приятели пътешественици, благодаря ви. Следвайте ме във Facebook и ще научавате първи най-хубавите места в България и по света. Чао!